И какво са хора? Днес ще играем на някъде около просто няколко игри. След това ще тестваме нали, на Roblox и след това ще тестваме няколко приложения за Roblox. Така че пожелайте ми успех да поне да спечеля някъде около 400 Robux, за да мога да скупа още премиум или 800, така че няма значение, просто да отивам. Така. Първо ще играем, разбира се, на Roblox, защото това ни е темата, Roblox все пак. Да, като цяло, да. Няма да играем на Please Donate. Сега просто ще намерим някаква игра, която да играем. Тази съм я играл. Като цяло и аз не знам коя да играем сега. Айде да пробваме тази. Не, тя... Знаете ли, пробваме и тази. И ако от нея печелим Robux, печелим. Okay. Мисля, че това ще е толкова лесно. Robux. Robux. Какво се случва, бе? Къде ще е това Robux? Тук значи няма Robux. Ето го. Хора, успях. Взем. Ще ми даде да го взема, бе. Утре Robux. Хора, не знам защо, но аз чувам звуци като от Brawl Stars, но... Добре, това е на върха. Или пак не. Но, човек, това трябва да е Robux. Окей, много ми лагва някакси. Така. Това денката. Добре, братле, къде ще са тези Robux? Ще има ли нещо? Майче не. Добре, хора, тук ще намерим ли изобщо нещо? Мога да падна във водата. О, да. Айде. Ще не съм мъртвен. Брат, все едно убиваш някой в Brawl Stars. Айде, бе.
Тук всеки моб става се по-голям и по-голям и ти трябва да... Ето. О, вътре ще е. Пресам, че къде ще е входа. Откъде ще е входа? Къде е входа? Много лесен. Тук входа е много лесен. Окей, тук някъде трябва да има робокс. Тук някъде трябва да са... Тук някъде трябва да е робокс. Тоест... Давам повече робокс, за да получа един робокс. Това няма смисъл. Да се качваме някак по-нагоре. Тоест, тук не намирам робокс. О, имам ще е нагоре. Има стълба нагоре, значи ще е нагоре. Добре, тук някъде нещо. Тук някъде трябва да е. Бе, къде е щупа? Добре, тук правим. Айде. Хоп. Брат, окей. Тук става се по-дуру. О, да. Видях робокса. Хора, видях робокса. Ей там робокс. Айде. Първи хора, къде? О, имам идея. Ето го хора. Просто ще се увеличи терена. Окей, това е просто лоби. Има 8 път. Добре, айде да видим дали ще проработи. Ето. Марко ще ми западне робокс. Добре, тук трябва да е някъде. Някъде отдолу трябва или отгоре. Ма как да се кача тук, бе? Не било толкова трудно. Не става се по-трудно, просто нещата стават по-големи. За да го намериш, трябва просто да потърсиш малко повече. Тук вече се ускрели доста добре. А сега тук да гледаме 10 това да взе. Ето. То ще е долу. Да, бе. Брат, това
Това е мега хитро. Горе може да е, може и да е. Ето така. Нещо оплъм. Слънцето има някой по-напред от мене. О! Тук може всъщност да играем и криеница, но ако искате да играем тук криеница някакси, се абонирайте за канала с камбанката и решавайте просто. Окей, човек, вече 14 робък спечелих от тук. Тоест така мога да взема още 100. Тук паркур ли трябва да правя, бе? Робъкс вече. Това ми е 15 робъкс. What? Кога да правя тук? Аз нямам изход. О, да, това ще е така. 100 на 100 ще е така. Колко бе? И пак няма да е тук. Не мога да скача. What? Е, там е тук свети. Значи тук ще е Roblox. Да, бе. Не, човек. Аз се знаех, че окей, това беше много лесно. Това не е игра пак за Roblox, човек. Защото аз печелих някъде около 17-16 Robux, което е доста добре между другото, защото вече имам бая Robux. Ще мога да си купа един и... Много трудно, хора. Пробвайте това оби, ще ви пишете долу в коментар. Ако някой пише долу... Да. Ма човек, аз нямам Robux, зле. Ето тук някакво мъни мога ли?
Добре, да видим дали сме спечелили изобщо Robux, защото това, ако не съм спечелил не нещо, ще се ядосвам. Брат, играх игра, в която трябва да намериш Robux. Добре, брат. Окей, да започваме. Първо да започваме с това приложение, защото ето то даже спише Robux. Просто хора. Connect до кода. Хора, за малко ще спра видеото.